Tuesday. Здравейте в Боксирям, аз съм Онор и в днескашния клип ще играя адвенчър мапа на... Не знам на кой беше. Чакайте. На маратонката долна черта. Вземи лего. Добре. Адвенчър мапа, да, добре. Това има и не е много дълъг, ако има бъгове, пише добре. Правила. Не чупила освен ако не пише. Събирай бонусите, които са фенси се намерят скрити честове. Мапа е макс 2 човека. Макс за 2 човека. Играй на Peaceful. Аз съм на Peaceful, да. Вземи нещата от честа, може да ти потраят, ако си издини само едната колонка. Да, добре. Да, ето. Това само е така. Към първо изпитание. Какво се прави тук? Мини прес. Да, мини през кактусите, после се изкачи по тях. Добре. Къде са ходили? Това е нещо като лабиринт. Не. Не. Чайте да видя в честа какво има. Оградка. За какво ми е? Опа. Омага. Не. Баунсър. Да, ето. Но как да го скоча? Това е най-ниското, но как? Не, щитна, защото нещо не става. Стига. Fuck yeah. Не. Не. Тук трябва чит. Да. Тук пак. Той не знам бъкли какво е. Но много са дигнати някак. Самини. Fuck yeah. Вече щупих една броня заради това. Да, това трябва да се изкачи. Не. Да, така. Не! Бро, ти мина първо изпитание с щит. Сега вземи влак и се спусни надолу, окей.